Званието почетен гражданин на Казанлък бе връчено на Едрю Едрев от кмета Галина Стоянова. В отговор Едрев подчерта, че Казанлък е град с лютиерска значимост, люлка на българското лютиерско изкуство. Казанлък е люлка на българското лютиерско изкуство. От тук във всички посоки на света тръгват студни музикални инструменти с високо майсторство, което е предназначено за виртуозни музиканти. Това е заслужена гордост и да кажем, че лютиерството в Казанлък е достойно място сред символите на Казанлък, Маслодайната роза и Тракийското културно историческо наследство. Щастлив съм да ви съобщя, че Асоциацията на италианските лютиери преди месец взе решение международен конкурс, който всяка година се провежда, да се проведе за бъдещето лютиерството в Казанлък. Този конкурс ще се предизвиква Казанлък през месец май 2018 година. Едрю Едрев бе поздравен от Николай Бушев, един от почетните граждани на Казанлък, който му пожела да изработи специална цигулка, която да бъде подарена на община Казанлък. На тържествената сесия на Общинския съвет в Казанлък бе валидирана марка «Фестивал на розата». Автор на идейния проект на марката е младата художничка Маргарита Дончева. На марката художествено е представен образът на розата като шевица от казанлъшкия край. Шевицата като тема на марката подчертава автентичния дух на фестивала на розата, връзката му с традициите и празничността на нашия народ. Процедурата по валидиране на пощенската марка бе обявена от Елена Драгоева, директор на регионално управление Югоизточен район на Български пощи Бургас. Ритуала по валидиране на изделието бе извършен от кмета Галина Стоянова, от почетния гражданин на Казанлък за 2017 година Едрю Едрев и Стефан Папукчиев, като представител на автора Маргарита Дончева. Марката на тема «Фестивал на розата, град Казанлък» бе пусната в употреба с днешна дата с заповед на министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията от 29 май. Марката е с тираж 18 000 с номинална стойност 65 стотинки. С марката бе валидиран и пощенски плик със стандартен знак за цена и специален печат.